Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес максималните температури ще са между 5 и 10 градуса, в София около 4. След обедните часове видимостта почти навсякъде ще се подобри и в по-голямата част от страната ще бъде слънчево, с слаб до умерен вятър от запад-северозапад. През нощта облачността временно ще се увеличи, но ще остане почти без валежи. Минималните температури утре ще бъдат между минус 4 и 1 градус, в София около минус 2, а максималните от 6 до 11 градуса. Утре ще преобладава слънчево време, но ще бъде ветровито с умерен вятър от запад-северозапад. Още по-ветровито ще бъде в планините. Ще духа силен вятър от север-северозапад. Облачността ще е променлива, но само на отделни места е възможно да превали слаб сняг. Обширна област от високо атмосферно налягане ще продължи да определя слънчевото време над по-голямата част от континента, включително и на Балканите, където затоплянето ще продължи и температурите ще се доближат до обичайните за сезона. У нас и през следващите дни затоплянето ще продължи, ще бъде слънчево, сутрин на отделни места с мъгли. Вероятност за превалявания при тези температури навсякъде от дъжд има в събота, когато и максималните температури слабо ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Приятен следобед!